Вървим към реализация на проекта Български поток. Така премиерът Бойко Борисов, навръщане от Мароко, коментира новината, че руската компания Газпром е заявила интерес да участва в газоразпределителния хъб Балкан, което на практика е официално потвърждение, че втората тръба на Турски поток ще мине през България. В Европа го наричат газов хъб Балкан, и в България руската страна предпочита газоразпределител, но става въпрос за едно и също нещо. Така че с днешната си позиция просто вървим в посока за така наречения български поток на територията на България. До сега всички условия бяха необвързващи. Сега отиваме на трета фаза. Държавният регулатор трябва да одобри, чакаме да одобри или да не одобри предложението ни, за да отиваме към третата фаза. Третата фаза вече е обвързваща. Това означава, че който резервира капацитет, това означава, че това е реално взетото решение. Паралелно с реализирането на Турски поток на българска територия ще се строи ускорено и междусистемната газова връзка с Гърция, категоричен беше Борисов. Така че да имаме алтернативи, диверсификации, това, което сме поели като ангажимент. Ускоряваме го на макс. Така че много ми се искаше до края на годината, но се надявам в първите месеци на годината да започне и строителството на интерконектора с Гърция. В момента върват търговете за тръбите. При изграждането на българската част от тръбата на проекта Турски поток стриктно ще се спазват правилата и сроковете, каза още премиера и даде като лош пример спрения газов проект Южен поток. За да не стане като по времето на мандата на БСП с министър Драго Стойнев, когато носиха като пощальони договорите в Брюксел да ги канцелират. И сега мисля, че хората са забравили, вие сте забравили и днеска някакъв депутат повторил, че ние сме спрели Южен поток в парламент. Просто Южен поток беше спрян в мандата на БСП и причината е корупция. Корупционните схеми в обществените поръчки. Припомням, че в началото на август беше даден символичният старт на реверсивната връзка между България и Турция. Проектът също е част от газовия хъб Балкан.